Stargrowth Podcast. Здравейте и добре дошли в поредния епизод на нашия Stargrowth Podcast, където ще се потопим в света на устойчивия селски и екотуризъм. Казвам се Десислава Минчева и днес заедно с моя гост, господин Александър Алексиев, дългогодишен експерт по устойчивост и туризъм с богат практически опит, ще разгледаме отблизо екологичните практики, които превръщат селските и екотуристическите бизнеси в оазиси на устойчивост. Готови ли сте заедно да разкрием тайните на бизнеса в хармония с природата? Тогава да започнем. Запознайте се с Александър Алексиев, експерт в туризма, хералдик, футболен статистик, общественик, екскурзовод, краевед, колекционер, меломан и голям пътешественик. Той е посветил над 27 години на туризма, преминавайки през различни роли и позиции – от хотелски мениджмънт, през туристически агенции и туроператори, до транспортни фирми, екскурзоводска дейност и организиране на събития. Това му е дало възможност да се запознае в детайли с всички аспекти на индустрията, да натрупа ценни знания и да изгради експертиза, която го превръща в търсен професионалист и консултант. За себе си споделя, че пътуването и избъдването на мечти в различни дестинации си остава най-якото преживяване. Здравейте, господин Алексиев, и добре дошли! Здравейте, Десислава. Изключително ми е приятно да участвам в вашия подкаст. Благодаря за поканата. Ще започнем с факта, че в един от предишните ни епизоди обсъждахме темата за устойчив туризъм. Днес обаче ще се фокусираме върху устойчивите екологични практики. Едно уточнение за нашите слушатели или за тези, които не са запознати. Това са методи и дейности, които защитават околната среда, които намаляват негативното въздействие от човешката дейност и гарантират опазването на природните ресурси. Според вас, и на база вашия дългогодишен опит, пред какви предизвикателства са изправени туристическите предприятия при прилагането на устойчиви екологични практики? За съжаление има много, как да кажа, заплахи за околната среда, които се подчиняват най-вече на икономически субекти, които виждат в дадени населени места място за печелене на средства чрез градене на кариери, на различни търсене на полезни изкопаеми, на създаване на пътища, неща, които пречат на околната среда и развалят пейзажа и чистата природа, която от своя страна е притегателна сила за гостите, туристите и други хора, които искат да посетят някоя дестинация в нашата хубава родина. Могат ли предприятията да идентифицират областите, в които да подобрят своята екологична ефективност, например да провеждат оценка на екологичните въздействия? Те са задължени по закон да го правят това нещо, но всичките проекти и доста така пиар акции, които се провеждат в тази връзка, са подплатени с много средства, които казват, че нищо няма да се промени, няма да повлияе на околната среда, но едва когато камионите започнат да минават през даденото село, да кажем, и почва да се натрупва прах и се вижда какви са последиците от тези дейности, изкупните работи, шумовете, взривовете и всички други неща. Това са едни моменти, които отблъскват потенциалния турист, защото той е отишъл в това село да си почине, да бъде на чист въздух, сред природа, да слуша птичките, да ги наблюдава, да си прави разходки в гората или край реката, край езерото, или да се възползва от минералните води на някой град. Така че всички тези неща, те са описани в проектите и са солидно подплатени, както казах, финансово, за да може да изглежда така, че сякаш няма да нарушат спокойствието на местните жители, но когато се даде такова разрешение, се вижда, че това реално не е така.
А какво може да се направи, за да осигурят предприятията? В случая визираме, например, хотели, къщи за гости, които се опитват да въведат по-ефективни мерки за опазване на околната среда, за да привличат повече туристи. Ами, аз виждам, че все повече местните хора, а и хора, които са дошли да живеят в това населено място, се обединяват около една такава кауза, за да запазят природата чиста и организират различни протести, подписки. Също така се организират като една обща дестинация за целия регион, който може да бъде заплашен от тези дейности икономически. И къщите за гости, самите стопани, жителите на населеното място, всички се обединяват, за да не позволят това да се случи и да може да посрещат спокойно своите гости и и да им предложат една качествена услуга със своя екологичен туризъм. Тоест, предприятията трябва да се ангажират с непрекъснато подобрение и да търсят нови начини да намалят въздействието си върху околната среда и да търсят начини да се обединяват, включително с местните общности. Да, има много добри примери. Ще кажа да не бъда голословен. В ТТВН има човек, който поддържа туристическите пътеки, изгражда пейки, слага табели с надписи към дадени екопътеки, с мисълта да запази природата. Т.е. той не прави повече поразии, с много елегантно и много обмислени знаци. Той посочва на къде може да поеме туриста, така че да бъде по утъпканите пътеки, да не отива, да не руши природата и в същото време да се наслади на чистия въздух, на панорамните гледки над града и да бъде информиран и да получи цялостно изживяване от своето пребиваване сред природата. Точно за така засегнахте и темата за информираността. В един от нашите предишни епизоди обсъждахме и важността на образованието и професионалното обучение в туризма. В случая става въпроси за информираността или познанията на гостите за устойчивите практики, които прилагат дадени предприятия. Те могат ли да предлагат по някакъв начин а, по интересен начин, по по-различен начин информация за своите гости, че прилагат подобни устойчиви практики? Ами, според мен, това, което се случва е, че туристите в момента определят това нещо, а не толкова икономическите субекти, защото когато ти посрещаш, да кажем, гости от чужбина, които носят тази култура, искат да изхвърлят боклука си разделно, не искат да замърсяват природата, ти в твоето населено място и в своя обект, независимо дали е къща за гости, малък хотел или голям хотел, ти трябва да покажеш, че се грижиш за природата и ще им предложиш най-малкото място, където да изхвърлят разделно своите боклуци. Ако е къща за гости, ако е на село, може да има и компост, където да си изхвърлят хранителни отпадъци. Има доста начини, които най-вече идват от съзнанието и от културата на гостите, на туристите, които посещават даден хотел или населено място или малко градче. Всички те могат да покажат какво търсят. Също се отнася и за пестенето на вода, за кърпите, които не трябва да се поставят на земята, за да се използват повече, за смяната на чаршафите, да не се случва всеки ден, така че да се пести вода, енергия. Всички тези практики идват най-вече от хората, които ги търсят и затова икономическите субекти започват все повече да ги предлагат и да осъзнават, че това е начин за устойчиво развитие на туризма пред тях. Напълно съм съгласна с вас. Важно е да се отбележи, че най-добрите практики ще варират не само в зависимост от конкретния бизнес и местоположение, но и от нас самите, от нас, туристите. Да преминем към една друга тема. Можете ли да споделите успешни истории на предприятия в туризма, използващи устойчиви подходи за подобряване на въздействието си върху околната среда? Ако се сещате такива някъде в Европа, не само конкретно в България, но може и за България. Ами,
Аз наскоро бях на Азорските острови и бях впечатлен от чистотата там и това как те се грижат за природата, за да я запазят а, така зелена, свежа и да привлича туристи без да й навредят. Всичко там е много добре премислено, пътищата, всичко се почиства. Дори мога да дам един такъв пример. По един каменен път, който стига до водопад, има човек, който чисти листата между камъните, за да не се спънат туристите, но в същото време няма никакви излишни дейности, т.е. не се асфалтира тази пътека, не се бетонира. Всичките материали, които се използват, са естествени, които са в унисон от природата, или ако има паднал клон, той се използва, за да бъде оградена тази пътека, за да може да помогне на хора, които се изкачват, за да видят водопадите. В началото на самата пътека има оставени пръчки, с които хората, които по-трудно се движат, да могат да ги използват, за да се качат нагоре до водопада и след това да ги върнат за следващите. Така че ето тези практики, мисля, че са добър пример, както и в хотелите на всеки от островете има кошче, което е разделено с разделни отпадъци във всеки един. А, Умоляват се гостите да не изхвърлят боклук, да не ходят извън утъпканите пътеки. Местата, които се посещават, кратерите на вулканите, се прави с водач, който също на определени места минава, се водят. Част от островите не са обитаеми, защото са резервати и до там, нали, не може да се стигне, няма пътища, тенденциозно, за да се запази природата и да се види от определено място. Така че това е най-прясната ми а, практика от Европа, която съм видял и която ме впечатли с своята чистота и устойчивост и въобще използването на енергията, защото те използват всяка част от ресурсите, които имат, геотермалните извори, за да произвеждат ток, вятъра също така. Така че това е един добър пример. Така е, т.е. те запазват автентичния облик на на дестинацията и едновременно с това опазват околната среда. Напоследък аз попаднах пък на една интересна статия за един курорт в Харватия, Green Village Resort, който е построен с устойчиви материали и използва възобновяема енергия. Освен, че предлага множество екологични дейности и програми, като градинарство, колоездене за своите гости, те се наслаждават също така и на местна сезонна кухня в ресторанта на курорта, което също е пример за една успешна устойчива практика. За нашите слушатели, нека да обобщим, че прилагането на дори на няколко от тези практики или дори на една малка стъпка може да окаже значително положително въздействие върху околната среда. Можем ли да ангажираме обаче местните общности в екологични практики? Можете ли да споделите някои примери от вашия опит? Мога да кажа за доста а, къщи за гости и населени места, които ползват продукти от своята градина. Тоест, това е част от изживяването на туриста, да може да си откъсне домат от градината, той да не е пръскан с пестициди, също да си набере ябълки, круши, кайси, праскови, смокини, всичките тези плодове и зеленчуци, които растат по нашите ширини. Познавам и хора, мои колеги, които се занимават с такова заведение, т.е. те искат всичко да бъде натурално, не използват торове, влагат много усилия, начина на напояване, на поддръжка, на всичко това, което те правят е с тази цел, че самите продукти да бъдат екологично чисти и гостите в съответното място за настаняване да останат доволни, че вкусват нещо местно, а, като продукти, а също така голяма добавена стойност е и да се представят конкретни регионални а, ястия от различни региони. Все повече навлиза кулинарната география. Във всеки един район в България си има специфични ястия, които се готвят само там и когато те се използват и в конкретната къща за гости или хотел,
това впечатлява гостите и ги кара да останат с един скъп спомен за това ястие, което може да се опита само там в неговия автентичен вид. Точно така, тук засегнахте и една тенденция в туризма или така наречената from farm to table, т.е. от градината на масата. А, терминът кулинарна география, можете ли да го разясните малко по-конкретно за нашите слушатели, защото е много интересен? Ами, аз доколкото знам е правена кулинарна карта на България от Министерство на туризма, която е разделена на 7 района, която аз съм виждал, но имах и удоволствието да бъда на една защита на дипломна работа в Софийския университет, където се разглеждаше също кулинарната география и там много интересно с примери беше посочено в Северозападна България какво може да се опита, къде точно, как са запазени рецептите, традициите и кои ястия всъщност са специфични за този регион. А скоро след това се запознах и с един изследовател на кухнята на България, на старите кухни, на старите рецепти, който в много стари архиви, книги, библиотеки се е ровил в спомени и обикаля цяла България и събира изключително богата база данни а, за кулинарната география, така да се каже, на България, която наистина е много пъстра и все още непозната за нас, българите, камо ли за чужденците, които идват тук. И мисля, че това има голям потенциал да се развие, да се покаже и да привлича повече туристи, да ги привличаме с нашата традиционна кухня. Определено традициите в българската кухня трябва да се популяризират и нека не забравяме нашите рецепти, рецептите на нашите баби и дядовци. Какво е вашето послание към предприятията в туризма, тъй като говорим за бизнеси, които се стремят да станат по-устойчиви? Какви стъпки могат да предприемат? Ами стъпките, които могат да предприемат е да предлагат по-качествени продукти. А, много добре знаем, особено хора като нас, които са пътували на различни места, какво се предлага в хотелите на закуска, че понякога не са качествени продуктите или се спестява от тази закуска. Истината е, че когато продуктите са свежи, когато са хубави, това прави впечатление и може да докара още повече гости. А в малките къщи за гости мисля, че това е основно. И моето послание е да не се търси бърза печалба или да може през един сезон да си избиеш всичко, а наистина да се търси тази устойчивост, която във времето да доведе повече доволни гости, повече туристи, които да оценят храната, качеството, услугата, която се предлага. Има една инициатива, която тази година се популяризира за българска закуска, така както има английска закуска, континентална закуска. Българската закуска да представлява нещо, което е типично за даден регион. Не е да пататник от Родопите, да кажем, да сервираме в хотел в Царево, а пататника да бъде в хотел в Смолян, да си бъде на мястото, както и смилянския боб, нали, да не го предлагаме във Враца, а в Смилян или в околностите, така че хората да оценят местните продукти, тази българска закуска да има своето място на трапезата и хората да видят, че тези продукти, тази услуга, тази традиция е устойчива във времето. Може би няма да даде резултат първи, втори сезон или първа година, втора година, но когато хората са постоянни и продължават да налагат тази качествена услуга и този качествен продукт, рано или късно това ще даде резултат и в по-дългосрочна перспектива ще донесе нужните и финансови постъпления. Така е, проучванията показват, че много хора са готови да плащат повече за продукти и услуги, които са екологично чисти и качествени. Един апел към хотели и къщи за гости, например, не използвайте глюкозо-фруктозен сироп, а използвайте истински мед. Това е малко споделено вече и от моя опит. Ам, Какви ключови изводи можете да направите
и да предложите на нашите слушатели накратко по техния път към устойчивост? Ами, знанието е сила. Това е мое мото, това е мой девиз. А, Най-важното е хората да се образоват, да получат знания за различните типове туристи и гости от различните държави, какви са техните вкусове, какво харесват. Също така знанието за родното място, за селото, градчето, държавата, региона. Всичко това да бъде натрупано като знание, защото то ще изгради един добър, качествен продукт, който ще бъде устойчив във времето. Когато имате тези знания и може да ги споделите с вашите гости, вие ще бъдете много по-ценен спрямо конкуренцията, която просто отбива номер или предлага едно легло за през нощта без никаква добавена стойност. Най-важното е всеки да започне и да се ангажира с непрекъснато подобрение и непрекъснато да се стреми да подобрява качеството на услугата, която предлага. А дори и малките стъпки могат да окажат значително положително въздействие. Да, другото нещо, което бих казал е да търсим начини да бъдем една общност, да не се разделяме по различни показатели, а когато имаме една дестинация, независимо дали това са две съседни села, две съседни градчета, да не се разделяме един срещу друг, а да се обединим, за да може да привлечем повече гости и в двете населени места, така че да има достатъчно бизнес за всеки. Това се касае и за конкурентни хотели, конкурентни ресторанти, които вместо да изразходват сили в проваляне инициативите на конкуренцията, могат да се обединят и с общи усилия да постигнат много по-дългосрочен резултат. Сътрудничеството с местните жители наистина може да помогне на предприятията да разберат по-добре местните условия, да изградят доверие и да създадат по-устойчиви и справедливи туристически продукти и да предлагат по-качествени услуги. С вашето мото, което споменахте, да не се търси бърза печалба, а да се търси устойчивост. С това и ще приключим епизода днес, уважаеми слушатели. Надявам се, че сме провокирали интереса ви към темата и сме ви вдъхновили да поемете по своето пътуване към устойчивост на своя бизнес. Благодаря на господин Алексиев за неговото участие. Благодаря и на вас, драги слушатели. С вас беше Десислава от Национален туристически клъстер Българският пътеводител, партньор по проект Устойчиви инструменти и дейности за растеж на малки и средни предприятия в областта на селския туризъм и екотуризма, с акроним StarGrowth, финансиран по програма Единен пазар на Европейския съюз. За допълнителна информация посетете нашия уебсайт на www.stargrowth.eu и не забравяйте да ни последвате в социалните мрежи.